Говорим за американски коли и техния внос. Или само ударени, само много пити, бе ужас. Да, ама не. Ето го случая. Къде е? Тук пред нас 35-6 хиляди лева, 23-та година към края на 22 хиляди мили. Щета градушка. Да, има 5-6 хиляди лева ремонт, но 36 плюс 6 правят 42 лева, а не евро, както е обявена в Германия. На всичкото отгоре, това Subaru VRX не се предлага за Европа. Случая е с 2.4, големия мотор на Subaru, колкото е интересно да ви звучи. Да, това е големия мотор на Subaru. С кик задвижване на 4x4 и с 2 диференциала. Общо взето, с тази кола спокойно може да отидете на което и да било рали. Има допълнителни доработки, генерации, антикрила и не знам какво ли изобщо няма. Най-интересно, втори комплект гуми с джанти пътува на тук. Колата, пак казвам, 35-6 хиляди лева в България, без еквивалент. Няма другаде откъде. Само САЩ и Канада. И ако искате да направите вашия правилен избор при подбора на кола от САЩ и Канада, знаете къде да ни намерите. mrcars.bg mrcars.bg